Металурзите излязоха на улицата и спряха движението по пътя за Хасково. Те прибягнаха до тази стъпка, защото търпението им вече е изчерпано. Собственикът Валентин Захариев не спазва споразумението за поетапно изплащане на заплатите и дължи 1 милион лева. Имаме деца, ходят на училище, пращаме ги без стотинки, вземаме заеми и най-вече разчитаме на близките, които са пенсионери или които работят, да ни подпомагат. Друга мерка няма. Не е възможно по друг начин. Тези хора трябва да ядат, а някой трябва да начуе, за да начуе. Това е начинът. Министър Тотю Младенов пристигна в Кърджали, за да съобщи, че прокуратурата в града ще разследва Захариев по текст от наказателния кодекс. Той визира изпадане в неплатежоспособност, която не е заявена в съда в законния срок. Наказанието е затвор или глоба. Проблемът е, че Захариев не освобождава от работа металурзите. И както в Горубсо, така и тук. Той иска да ви ползва вас за заложници, защото нито ви освобождава да отидете в бюрото по труда. Той ви държи като заложници и затова ние сезираме прокуратурата. Е крайно време да се намеси. Според министър Младенов, проблемът с работниците в ОЦК трябва да се реши дълготрайно и заводът да има нов инвеститор, който да влага пари в екология и модернизация. Искаме да работи ОЦК, обаче хората, които работят тук, да бъдат хора, които си получават заплатите и работят в добри условия на труд. Утре металурзите предвиждат нова блокада на пътя за Хасково.